Отново подаръци, отново ще се яде нещо сладко, но тук имам съмнение, че това е така въпросния нашумял шоколад с розово пишмание. Не знам, хора, наистина, сега ще отворим. Малко се е щупил при транспорта. Доста голям е, да, с пишмание. Ето го как изглежда отвътре. И сега ще го опитам. И отново аз ще ям, вие ще ме гледате. Това е положението. Има вкусна ягода. Вие знаете, че по принцип аз не харесвам много плодовите. Сладък е, обаче много се разпада. Ето, примерно, ако ви е за подарък, виждате, отхапвате и почва да пада. Това е нещото, което не ми харесва. Иначе е бял шоколад, пишмание и ягода. Сладко ми е, прекалено сладко ми е на мене, обаче вие обичате много сладко, така че съм сигурна, че на голяма част от вас ще ви хареса.